Здравейте, граждани! Колкото и да не желаят дамската част да се включат в този разговор, ще им се наложи, защото сега ще бъдат призовани. Правим един бърз каркаст по път към Белград. Отиваме да наблюдаваме последния матч от групата за Шампионска лига. Ясно е за всички, че матчът няма абсолютно никакво значение, защото отдавна спечелихме групата, но пък понеже са на колко път все едно от София да отидеш до Варна, дори до Варна ще е малко повече, та нямаше как да не отидем да подкрепим нашите любимци, понеже аз все още не съм се възстановил много и не мога да говоря, не знам колко добре се чувам, но поне съм махнал всичките тези неща от носа си. Та така, давам думата на нашите аргонавти. Именно сега ще започнем естествено с дамите, които се крият отзаре. Елица Георгиева, Анелия Донева и дамата наш шофьор Димитър Николов. Здравейте, момичета! Здравейте, момчета! Както казва една друга палавница. Шегата на страна. Понеже нашият шофьор и Елица, която така палаво наднича изотзад взе, ще направят своят дебют да наблюдават Манчестър Сити. Кажете ми, какви са вашите очаквания изобщо? Защото едно е да гледаш по телевизията, а съвсем друго е когато вече видиш как играят нашите момчета на живо. Така ще повторя въпрос. Какви са вашите очаквания? Ели? Митко? Ани Салича? Моите очаквания са поне да има половината да са звезди. Които са... Ма чакай, то всички са звезди нашите сега. Ама не искам резервите да участват. Искам повече звезди да видя. Добре. Кой предполагаш, че ще стартираш? Аз да видя Родри, да видя Грилиш, Бернардо Силва. Колкото повече, толкова по-добре. Общо взето, може би само Джак и със сигурност ще видиш Пеп Гвардиола, защото това е. Най-важно. Най-важният човек в целия свят. Така. Мите, какви са твоите очаквания, приятелче? И аз очаквам да видя и Халанд и искам да има игра като за първи матч. Нищо, че матчът вече е спечелен, очаквам 3 гола най-малко в мрежата на Цървена звезда, спираща топка пред нашето наказателно, чиста мрежа и не спиращи дъха гледки, добър, честен фейрплей и много емоции и адреналин. Добре, аз ще добавя и повече дюлева след матча. Да. След матча е редно. Да. Понеже това ще го качим, надявам се, докато сме още на българска земя, защото нашите комшии са извън Европейския съюз, там са малко по-сериозни нещата с мегабайт и така нататък. Така че ще призова още от сега, че ще има едно събиране в някоя кръчма в Белград, просто ще посочим коя е, ще я пуснем като локация в групата, където сме членовете и се надявам, естествено, повече хора да се съберем там. Така, Анелия, твоите очаквания какви са, въпреки че ти вече си изгледала едно 7-8 матча на Ман Сити? Има ли 7-8 направи ли? Не. Живо ли? Да. Не. Защото имам един гледан на живо. Не знам. Това. Като положение ще един от малкото поредни матча. Моите очаквания са да пуснем младежите да се обиграват, да видя директно в стартове състав и Оскар Боб и Рико, ако щеш дори Калвин да почне. Да, коме състав. Аз ако питате мен, аз очаквам Кевин с нетърпение, но дори на картинка да го видя, дори на плейката, това са Добре, понеже най-вероятно, ясно е, че Холанд ще пропусне матча заради контузия в стъпалото. Мите, нищо, може да го видиш все пак да е дошъл така да се разхори, да подиша малко балкански въздух, да се възстанови по-бързо. И да не си посмял да кажеш, че може чупен крак. Не. Ще раздава правосъдие. Не, пепел ме на устата, изобщо нямам такова намерение да казвам. Има контузия в стъпалото, говори се за някаква
засегната костица, но нищо кой знае колко притеснително. Най-вероятно ще пропусне и матч с Кристал Палас, което не е добре за нас, но пък видяхме, че Алварес достатъчно добре може да го замести и се надяваме все пак да се възстанови поне за световното клубно първенство и по-точно за самия финал на това световно клубно първенство, което естествено липсва в нашата витрина, понеже Ман Сити за първи път ще играе надявам се на финала и да спечели това първенство. Сега, понеже каза Анелия за Калвин Филипс, все повече започва да се спекулира това, че той ще напусне щаба на Ман Сити. Какво е вашето мнение? Даде ли му се достатъчно шансове на Калвин Филипс да покаже дали може да бъде част от Ман Сити или не точно? И какво е вашето мнение изобщо? Можете ли, ако зависи от вас, да му дадете шанс на момчето да се докаже, че всъщност има част в отбора на Пеп Гвардиола? Гора от ръце, кой да започне. Мисля, че той не успя да се разбере с Ман Сити и затова излиза. Добре. Аз мисля, че двете неща са верни. Първо, че той не получи достатъчно време и второ, че всъщност това време, което получи, той не можа да се докаже, така че да получи повече време. В общи линии като въртележка. Бих искал, според мен, той е много способен футболист и мисля, че би намерил място в схемата на Гвардиола, но някакси, може би, треньор и състезател също не успяват да се напаснат, за да се получи това, което примерно се получава с останалата подредба на отбора. Не мисля, че причината обаче той да не получава място са Ковата и Нунес, които за мен още не са се адаптирали в отбора. По-скоро причината си е сам той. Сега, за да уплътня думите, които каза с факти, едно от последните изказвания на Пеп бяха точно такива. Аз много съжалявам, че всъщност не мога да му дам игровите минути, които заслужава. Той се раздава изцяло в тренировките, много в добри отношения с отборниците си, лъчезарен и добър човек, това му бяха неговите думи, но не може да намери явно място за него в стартовата 11-торка. Въпреки, че аз съм на мнение, че едва ли кой знае колко по-слабо ще се представи и от Ковачич, и от Нунеш, защото и двамата не оправдават очакванията, които трябваше да оправдаят. Но, каквото и да си говорим, най-вероятно ще отиде под наем някъде сега зимата и най-вероятно това ще бъде Ювентус, ще видим. Естествено, остават колко 2 седмици до отварянето на трансферния прозорец. Лично аз се надявам все пак да отиде някъде под наем, да покаже добри игри, защото да възвърне формата си, да се завърне при нас лятото и да не се разделяме с него, защото в Лийдс правеше чудеса. Буквално той носеше тяхната халфова линия, но при нас поради една или друга причина нещо не се получават както трябва нещата. Ели, ще казваш ли ти нещо по темата или да приключваме? Да приключваме? Това е, братче. Успех за вашите! С такъв ентусиазъм. Аз се казах прогнозата. Митото изпревари. Да, според мен трябва да е 0 на 5. Не, трябва да бъде 0 на 5. 0 на 5? Ами, дори резервите резервните звезди да играят. Така. Според мен те ще се опитат да се докажат, така че 1 на 5 ще е перфектният резултат. Добре. Ани, ти? Аз съм 0 на 2, защото и Цървена звезда са една голяма копаница и техния футбол. Но поне това, което гледах на Макдор, беше как е на тяга. Така че 0 на 2 за нас, защото напоследък ще бележим достатъчно голове и този път ще бием, но с малка разлика. Добре, аз пък ще използвам прогнозата на моята щерка Дария.
снощи преди да легне питах как ще свърши матча, защото тя всъщност се крие зад профила на Даниела Стоева в играта за прогнозите и едно 5-годишно дете е на първо място, мисля, че и сега към този момент. Така че тя каза 1-3, което ще видим дали ще се оправдая като прогноза. Лично аз не мисля, че ще вкараме 3 гола, но съм почти убеден пък, че ще допуснем, защото Мала Маракана така доста подкрепа ще имат звездащите. Ще видим какво ще се случи естествено. Матча утре от 18:45. А коледното парти, да не кажа тържество, че звучи като комунистическо време. Понеже камъне опиране го боли устата. Аз съм така. Коледното парти на фен-клуба и на приятели на фен-клуба и Ман Сити е тази събота. Бар Академията в Дианабад, 15 часа. Значи мога да ви гарантирам, че томболата с награди ще се проведе с награди. Заповядайте да спечелите неспечелващо. Да, заповядайте спечелите на тази томбола. 3-стаен апартамент в Люлин. Прасе за Коледа. Прасе за Коледа. Коледа да спечелите. Всичко мога да се спечели, просто елате. Шегата на страна, елате просто да се съберем, да се видим, да се забавляваме. Ще гледаме и матча срещу Кристал Палас. Ще има снежанка от тортата, ще излезе. Добре, страхотно. За жените? За жените... Стриптиз, за жените стриптиз от камък. Добре, съгласни сме, няма проблеми. Да, елате просто да се забавляваме. Ще има естествено осигурено от фен-клуба така почерпка. Добре, исках да не издавам, обаче вече е късно, ще има торта. Така, 16 декември от 15 часа, иначе казано човешки, 3 часа след обяд, заповядайте да се видим. Смятам, че това е достатъчно и да приключваме с пожелавам успех на нашите, пък евентуално в четвъртък на връщане може да направим още един бърз каркаст, ще видим. Чао и бъдете здрави!